Здравейте! Днес ще си направим диамантена паста за полиране. Не точно паста, но ще се опитам да го направя в шишенца с помпичка, за да може да се нанася по-лесно на съответните неща, с които ще полираме. Или кожен строп, или алуминиеви барчета. За целта ще са необходими диаманти. Може да ползвате каквито намерите от AliExpress. Има доста видове, с различни едрина на диамантите. Приравнени са и към европейския стандарт, за да може да се разбере точно какви са едрините. В рецептата, която гледах в един клип, ще оставя линк в видеото към клипа, се използва дипропилен гликол, но понеже на българския пазар не се намира и трябва внос, което доста усложнява процеса, може да се замени с пропилен гликол. Глицерин, една по-голяма спринцовка и съответно каквито шишенца с помпичка намерите. Електронна везна. Рецептата в съответния клип, която я ще ползвам, е течностите 1:1. Общото тегло на двете течности 3% диаманти. Идеята на смесване на двата течни компонента, глицерин и пропилен гликол или съответно дипропилен гликол, е да не позволява диамантите да се отлагат на дъното на шишенцето и при всяка нужда от ползване да се разклаща шишето. И така, нека да започваме. В клипа, който ще пусна линк за него, правят доста по-малко количество. Аз ще увелича количеството, защото мисля, че тези шишенца позволяват, не знам със сигурност каква им е вместимостта, но глицерин, пропилен гликол и в тази ситуация ще сложа диаманти с грид 7000. Трябва да измерим грам и половина, което е почти невъзможно с тази електронна везна, която имам налична.
и разбъркваме. Ако прецените, че на помпичката е лесно и според вас може да се добави и да продължи да изпомпва самата суспензия, може да добавите още диаманти. Това няма да навреди, напротив, суспензията ще стане още по-хубава, поне според мен, лично мое мнение. Но целта е да не запушва тръбичката на помпичката, за да може все пак да се изпомпва с нея. На пръв поглед добре се смесиха компонентите. Ще трябва да изчакам някакво известно време, за да видим все пак дали се отаява. Може също да се добави осветител, боя за храна, за да си различавате едрините. Но според мен на тия шишенца е най-лесно да се напише с маркер. И така, вече от половин час съм оставил суспензията. Направих две едрини, 7000 и 15000, да видя дали се отаяват. Добре стои диаманта в формулата, не се отделя цялото количество, има някакво отделяне все пак на дъното. Сега ще ви покажа. И явно това се дължи на това, че пропилен гликола не е чак толкова плътен, колкото евентуално дипропилен гликола, който е в оригиналната рецепта. Но аз така или иначе не мога да се снабдя с такъв. Някой, ако има идеи с какво друго може да се замести. Ето, всъщност съвсем минимално отделянето. Стои си добре суспензията, нанася се лесно. В по-малката едрина диаманти се вижда по-отчетливо отделянето на дъното, което е. Не е се разделило напълно на течности и диамант, но има отделяне на дъното. Като се разклати, се смесва добре. Може да се ползва така, но идеята на това нещо е да стои диаманта в самата суспензия, без да се отделя на дъното, за да не се разклаща всеки път преди употреба. Не, че това е някакъв фатален проблем. Нанася се лесно. Има
и един друг ефект явно от пропилен гликола, който е леко смазващо свойство. Като се нанесе, докато изсъхне, нали, ако се нанаси примерно на алуминиева бланка или на някакъв друг в кожа, предполагам, че ще попие по-бързо. В дървото му трябват някакви минутки така да засъхне. Не че е проблем да стои мокро, но предполагам, че това е в момента липова дъсчица от липа. И така може да се направи, ако прецените, че е прекалено лесно върви през дюзите, може да се добави още диаманти. Това само ще повиши абразивността, защото карата диамант, който се образува в суспензията, се повишава. И така. Ако имате други предложения за направата на такава суспензия диамантена, добавете в коментарите мнение. И така, благодаря ви. Абонирайте се за канала и до нови срещи!